Високи бури ни израснаха на кръговото на Дунав мост. От това, разбира се, няма нищо по-естествено, стига да се коси на време. Случайно или не, от областна управа са ги забелязали и пратиха работници да поочистят избоялата трева. В интерес на истината, това не се беше случвало предходни години, когато зелените площи в района на Дунав мост се превръщаха в джунгла. И тъй като това е транспортният коридор на България през Дунава, първото нещо, което виждаха чужденците, бяха двуметрови треви и храсти. Не, че искаме да хвалим областна администрация, но в случая са се сетили, че няма да е зле да се отстранят бурените на време. Дано да не се задоволят само с площад Европа и да изчистят целия район, за да не берем срам и да си останем само с претенциите за най-европейски град в България.